Кажи за бизнеса. Кога най-лесно беше в бизнеса? Бизнес среда. Кое е време? А за мен никога не е било лесно. А за какво казваш 12 години в окопа? Кой период имаш? Това стадо, като ме нападнат 10-12 години. Ма отбранявам се. Да. Да. Куршума мина през тебе, без да засегне жизненно важни органи. Така? Е, сега аз имам екипи, имам приятели, които са скрити лимонки. Дето... Не всичко е пари на този свят, нали? Защото... Абе, виж какво. Проблема е, че няма светлина в тунела. Дори от срещния влак. Ако се върнем на зоо темата пак... Да, бе, ти имаш. Останаха много малко такива животни, които могат да се консумират, и много лъвове, хиени, вълци, чакалите облякаха костюмите и те са много. И всичко се би за този държавен бюджет, бе, човек. Много малко останаха фирмите, дето разчитат на пазара. Каквото си изкара от пазара, ако проведе нещо, ще яде, като не, ще почива. Всичко е насочено там, през общински бюджети, през държавни бюджети. През европрограми. Да. И там, ако можем да съпардосаме нещо, ставаме дволики като Яно, ушким сме много богати, в същото време играем роля, че сме бедни. И не знам докъде ще продължава. И пустото е това е да няма да нямаш чувство за достатъчност. Пълниш търбуха. А те горе не те приемат. Да. Виждаш, че и газовите, които изпуска този търбух, вече миришат по друго нещо. И забравяш, че си тленен и че няма ремаркеза оттатък. Дето е хубавия свят. Защото там няма... Там е всичко натурално стопанство. Нали? Да, търсиш любов или даваш любов или не. Няма пари там, в ония свят. Поне така съм чел в фантастичните книги. Какъв е шанса на децата, нашите деца, които да кажем дали учат България или учат чужбина, да дойдат тук и да са тук и да се развиват при тази обстановка? Като всеки от тях, значи ето, ти казваш така, бизнесът е доста трудно, защото всички знаем, че не върви. Значи всеки търси да си намери работа в държавния сектор или общинския сектор, или в министерство и това. Там парите са ниски или квалификацията, да кажем, ако си завършил в Лондон или в Швейцария, то е смешно тук да дойдеш за 1500 лева. Е добре, как ще стане тази държава, как се развива? Ти обърни внимание на тея, дето са на твоята възраст. Защото скоро ще направиш сигурно 40 години стаж. Да. И колко пенсийка ще взимаш? 1200. Май ще направя. Какво ще правиш с нея? Ще хова се снимам някоя фотостудио. Ма не се смейте, защото да. Ви широко около врата. Да, ражда ви главата, под, измисляте подкастовете, да. Пишете, мишете, бришете и изкарвате по някой лев. Ама знаете ли ваши колеги на какво дирече са? Само на един съм дал за жена поне 5 пъти пари. Топ журналист. Човека не може да й купи скъпи лекарства, замина пред... вече на 68 години. Ето, цялата ни система е продадена. И много са нерва на някои хора, като почнат да го едат финансовия министър, без значение кой е той, що дигнал за пенсиите. Не сме ги били изкарали. Чакай, то вечно не мога ги изкараме. Ма защо ги оставяш тези хора на произвола на съдбата? Бе? Поне им дай достоен живот да си купят лекарства. То е ясно, че няма за месо и за това. Ама да имат поне пари да си купят лекарства и кисело мляко и хляб.
Що дигат пенсията? Що това? Как няма да им дигаш пенсиите, бе, човек? Бе, ти може си представиш Сърбия, която мина през война. Колко години беше? 4 години, мисля, че бяха. Най-ниската им пенсия е 150 евро по-голяма от нашата. И ни са ЕО, ни са нищо. За младите, който има акъл в главата си, ни се прибира тук. Който няма, или който има акъл в главата и долни родители, и такива нахъсани, те го прибират. А който няма, си идва тук и има табела, че бил някъде си. И те, добре, става, бум тук. И почва системата да го изпилва. Тага го завърта струга и го прави много хубав гаечен ключ. За нула време, защото няма прошка в системата тук. И не си ли в нея, цял живот имаш главоболие, нали? Но има някои хора, примерно, аз съм един от тях, който му доставя до удоволствие да има главоболие с системата. Да се бори непрекъснато. Да, ако останеш без главоболие, да водиш битка. Защото от това си черпиш адреналина. То като нита взимат вече в групата за разни други работи, нали? Нита взимат в групата. Дори и нищат да те пробват, примерно. Да ти дадат шанс. Не, то няма стари и млади. Можеш ти, не можеш ти. Нали? И си доставяш друг вид адреналин. Как се виждаш ти, ако беше останал класически счетоводител, както ти е специалност? Нали, ти е изпитвал малката секира, Стоян Александров. Три пъти ма къса. Така? Да. И те пусна. Обаче после? Писа ми тройка и гледа през прозореца и ми да книжката, защото играем футбол горе в студентския град. А той преподаваше финанси и кредит. А много добър човек. ЦСКАР. И аз събера борците от академик там и като го застъпиме тупа 7-8 на 0, защото ние не гледаме крак ли ритаме, топка ли ритаме. Присъства ли сте на такива мачове? Той и Стоичков е присъствал. Между е много респективен. Да. Бог да го прости, цоцо майката ЦСКА. Една топка я гонят в... Играят малки вратички в борцовата зала на ЦСКА, нали? И една топка я гони Стоичко, вече той е бърз, техничен туил, Соцо замята по топката, бум парното и парното на 5 метра, радиатора. И повече тук няма да игра. Спомняш ли много тия мач? Да, мисълта ми, той заради това изима златна топка, човек. Защото бурците го учиха да играе. Мисълта ми е, че бийте ги 7-8 и... Да, и той нещо се заенати там и имаше той пръв въведе той тестовите, нали? Дава ти въпросник, ти трябва да кажеш да, не, знаеш ли го въпроса и не го знаеш, той ти вика дай от тоя дет не го знаеш, нали? Обаче аз ги бях нападкал 5-6 въпроса, дето не ги знам грам, ама пише, че ги знам. И той бум от тези дет ги знам, добре, бум от тези дет не ги знам, аз са пънкам, и изведнъж се чува. Сетих се, защото той подсказва, между другото. Сетих се, бе, така. И той, я дай тост до него. Не мога да се сета. Чакай малко, ще подсета. Така. Той вижда, че съм му намазал ските. Да, и те залови. Да. И вика, браво, колега. Нали? И бум. По наше време, като учихме, не помните, беше другар. Да. Това беше 87-ма. Аз съм завършил 89-та. Да. Нали? Ви малко по-късно, краси с мене горе-долу. Да, съм по-раничко. И там другар беше, няма, като си там, господи. Другарио, еди кой. Беше интересно и тогава ни пишеха всякак им ги дават дипломите. А вярно ли, че от твоите са студенти, почти всички са в твоите фирми, после си ги взял? Не, от моята група. Твоята група? Те повечето поумряха вече. Ние сме на такива години, де се заминаваме. Понеже няколко пъти спомена легендата Христо Стоичков, какви са ви били отношенията с него през годините? Най-остри камъни. Най-различни. Да, остри камъни. Но последно време сме много добре.
Последно време сме много добре, човек. Явно ментори намери нови и той е правия човек вече, както казват сърбите. Ти ни смисъл хилете, като явно сте почнали на дърти години да образовате. Нали? Аз не. До мен има. До мен има. Човека, който пише книги, смисъл. Аз съм по-обикновен човек. Вземем темата от фауната. Фауната ми е интересна. Да, кажи. Там е кучето Брус, което мира на праха, му разбираш и повече. Да, то почина. Да. Да, разбираш и от много футболни. Страшно го разбираш. Да, Рамбо почина също, дед, знаеш, футбола на Изус. Има нов Лерой Сане е там, твоята ферма. Лерой Сане е пръч, който го продадох в Бургас, защото ми изтрепа хората. Бийше се просто. Там много сериозен е контингента от такива имена. Нали? Да, да. Но най-известен стана кой? Бочето или Бойчето? Това трябва да уточним. Бочето, бе. Бочето. Бочето. Той постоянно иска да се съвкупява. Разбираш ли? Бочето. С такива елементи, които дразнат. Да, ма казват S-класа, магаре. Оф. И сега подарък ме от Валю Орданов. Какво да ми подари Валю? Валю си е... Бяло магаре ли? Как бяло... наричат? Да. Много красиво магаре. И да ти кажа, че... Те и други хора го оцениха. Той работи Бочето. Абе, има програма. 6 часа навива сирените по цялата конюшна и се буди всичко. Много хубаво магаре, Бочето. Валю ми го подари. На един Георгиов ден бяхме. Щото приха там... Бориха се с Едмонд, Пълнуи, след Георгиовдина и... Ти с СМС го направи известен. Кое? Бочето ли? Да. Това един път подадох от ти са нервите тогава или какво? Абе, човек, пак бяхме с Валю Йорданов. И си се черпиме на един финал. ЦСКА игра и загубихме финала и те идват те клюкарките около мене. Вика, ти, оня, знаеш какво, као, този взека... Тука подигра Сатуил, но и аз му звъна, викам, за какво това е спорт, нали? Викам, теки може да загуби. Ми да, викам, утре на теб могат ти се случи, защото трябва да злорастваме и да се подиграваме и т.н. Той не ми дигна и аз му написах няколко съобщения. И така Бочето стана известен. И да, и той ги публикува на другия ден. Що ги направи, не го знам. Може ще ми дигне телефона, защото до тогава съм си говорил няколко пъти с него. Не виждам лошо момчето. Обичай той спорта, да, пари, да е жив и здрав. Това е важното, да има такива бълъци да дават пари, иначе като няма... Е, потен ще загине всички всичко. Всички хора не могат да са еднакви. Ти имаш 5 пръста на ръката, еднакви ли са, гледай? Различни са. Разбрахме за... Футболистите, част от тях, които са ти били любимци през годините, какво ще кажеш за другите спортове, които си помагал? Ето, например, тази снимка. Борбата никога не съм ги оставял. Тук виждаме един щастлив Гриша Ганчев. Знаеш колко медали взима? Ма ние сега си ги взимаме. Постоянно си взимаме медали. Даже, виж, то стана депутат това момче. И пак отиваме на Байван, Бог да го прости, Иванов. Човек, ти като станеш голям борец, от борец всичко става. И инженер, и вишис. Ето, ма може да допълня. И депутат, и кмет. И министър. Да, и министър. Да, има министър вече, да. Борбата. Да, някакви са хубави. А тук с Валю сигурно вече сме на субтитри. Нали? Защото поливаме успехите. Матчът продължава 90 минути. С този пазар в Уинбет нервите свършват в 33-та. Свирено е. Затова спокойно мога да се пусна следващ матч. За първи път ранно изплащане за брой голове. При 2 гола до 33-та минута, честито. Ранно изплащане за брой голове. Над 2,5 гола. Само отговорната игра носи удоволствие. Бъдете разумни. WinBet.
Ooh, here comes the singleton. It's gonna be delicious, and you know it. A silky, smooth single malt on the way to your glass. Just look at that. Oh my. The singleton? This will be good. Красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ-курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка с АТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. Друга тема. Чувал ли се от 3-4 години викат Гриша Ганчев е тежко болен? Чувал ли се? Естествено, че съм болен. Всичко ме боли. Да, и кръста... А това от работата по фермата? И глезените, и... а врата как ме боли постоянно. Трябва хора да се оперирам. Ами няма начин да не те боли, човек. Ти помниш ли на времето Гълъба, Бог да го прости, какво викаш? Тодор Гълъба. Да. Друга Гълъба болят ме колената... болят ма, тук глезените, о, тук боли ма кръстето. Еми ще боли бе, моето момче, ти работиш с тялото си. Ако беше станал пидера, ще боли гъза. А. Не помните? Точно, така, така го казали в Славия на Желязков, казал. Да. Другаро Желязков, да. Ми не сте вкарали 20 гола. Ми не съм вкарал, защото ме много ме ритат съперниците, болят ме краката. На времето, ако съм бил станал пианист, сигурно щяха ма болят. Да. Пръстите на ръцете. И китките. Нали. Всеки човек на тези възрасти има болешки. Все едно, че вас нива боли нещо. Нали? Или вие не, сте железни войни. Него не. Аз имам оплак. Да, него, е, него не. Да, бе, то е... А това момче, ако го попитате, знаеш ли колко болки има и то? Защото вече е 90 няколко килограма и не мога разбереш върви ли, търкаля ли са... А толкова радост ми е донесъл. Обичам го като сина си го. Тук в залата на славата на Стоичков има от него тези подаръци. Как също... няма да има? Я погледни. И най-хубавия арменец след Едмонът Назарян е той. Едмончик е пианист. Как? Едмончик е, както казваш, ти, да... пианист, балетист. Ето го, красиво като, дете. Да, като в Будапеща отивам и те ми викат стари приятели от Международната федерация и на други отбори и Туюно, и кой е останал още по борбата. Абе, Гриша, вие къл имате ли в България това красиво дете да го направите, вика, борец. Вика, чи европейски шампион? Никога не може, викам, да му щупят ушите, викам, защото баща му така го е проектирал да е с много тънки ушета и много да са гъвкави. Вика, бе, то такова е сладурче, вие сте го направили борец, вика, Димек, че ще придоби ръбеста физиономия, което... Ясно е за болките. Знаеш, като това вид, дето викали, бе, България, много готини мъжете, много такова, ма, много болни, бе. Той вика, как болни, бе? Вика, всеки вика, бе, боле, мол, на работа. Да. Е, мен никога не ма е боляло на работа, защото си го на задачите. Защо се насочи към селското стопанство, примерно, животновътство. Това хоби ли е? Човек, селеният човек към какво се насочи? Не, това като хоби ти е. Не дей да го кажа. Много обичам животните, човек. А ти е хоби като футбола и това? Много обичам животните. Ама май повече, какво беше? Колкото познаваш хората, повече заобичваш животните. Криш ли се там в резиденцията, твоята ферма? Бе, никъде не се крия, аз постоянно идват хора. Там мисълта ми е другото, че идва моменти в живота на човека, когато, примерно, не може да издържа на такива големи напрежения и да постоянно да говориш с хора. По-хубаво си говориш с животните и такова. Без да налагаш власт и върху тях, нали? Защото най-мраза, като вземат да си командват кучета. О, тук бе, бега от тук, за който тук е. Разбираш ли? Стой тук, лягай. Мога да го погалиш, да му се порадваш.
то пак може да ти изпълни команда. Нали? Ама защо трябва да... Ти какво си повече? Нали? В крайна сметка, чели сте дарвинизма, всички хора произлизат от животни. При 38 милиона години ли бяха или колко? Другия въпрос е, че ако питаш Македонската академия на науките и професор, какъв беше, че го забравих там, македонците при 14 000 години преди Христа са открили Нью-Йорк. Да. Не, той го каза човека публично. И който пътували се с някакъв сал, отиват, намират Нью-Йорк, нали, забиват знамето. Сериозна нация. Но чак ние до там не мога да се докараме. Нали. Какво те дразни в София? Кой не ти харесва? О, всичко ме е. Тук като идвах към вас. Трафик, мръсотия. Вярваш ли, че това някога ще се оправи? Никога. А и София става мегаполис с всяка една година. И хората все по-неспокоени. Ай, ти си чист софиянец. Ама той дойде от село като мен. Аристократичния русин. Дал всичко на тази държава. Помните като дойде тук, каква беше София? Чиста, проветлива, студентски град, ини градини, но чудеси. Да, ефтино, такова мудно строителство, мърляво, но пак си беше красиво сега. И спокойно. Нещо страшно, да. Да, просто. Ама тук пак говорим за... Има къде да бягаш. Тук говорим за ламтеж за пари. Защото... Не е това, бе, човек. Значи, то се стори на всяко. Ние запричваме на Гърция. Виж, Гърция преди военните преврати, нито Атина е била толкова голям град, нито Солон, нито... Но след като там сминат превратите, където се установява демокрацията, и виждаш какво става в Гърция. Има два големи мегаполиса. И такива китни малки градчета. Но няма начин. Хората търсят поминък, бе, човек. Искат да работят нещо. Град държава. Еми, естествено. Какво да работиш у Ловеч, примерно? Тръгнах да правя заводи, бум по главата, айде. Приключихме. Този завод можеше да е доста хубаво бъдеще на града, защото втора, с трета фаза и с помощните производства се очакваше да има около 12 000 заети. Говори за автомобилите. Ми да. Сега са 70-80 човека. Правят по някой друга кола на година. Само да стои. Добре, че нашите намериха там Volkswagen, им даваха едното хале да си правят разни дребни бурмички за тяхните коли. Не става човек. Или трябва да има държавно предприемаческо мислене и да такова. Ти виждаш какво става по другите страни. Закъса ли някоя фирма, която е, примерно, айде да ни говорим за американци, за тях бизнесът е номер едно и парите са номер едно. Но, примерно, да турим една Словения. Ако има бизнес в България, нейният посланник, всеки ден ще обикаля министрите и, нали, да може неговата фирма, там, тяхната фирма, да. Тя, без значение на кое, да си проспирира. Германският посланник винаги го прави. Еми, естествено, че ще го прави. В крайна сметка, кое е движещата сила в света? Бизнесът е парите. Той Тодор Живков го е казал, на кой конгрес беше. Като нямаш пари, го говори командър. Да. Нямаш право да командър. Какво като си от ЦК или от някъде. Тъй, че той трябва да се промени. Въпросът е друг, че аз съм го говорил и при много години, при 20 години още. Трябва да се направи закон за лобизма. Те ги страх, нашите като отидат посланник или търговски или в другите държави. И, примерно, трябва да лобираш на Владо Памуков за фирмата там, нещо да направи пазар или това онва. И той казва, оле, те ще се обадят във външно, ще ме разбират, ще ме напишат там. Отиди. Вика, ще ми изгори заплатката, която е 1800 долара. И съм в чужбина. Е, това е големия проблем. Направете един закон за лобизма, се знае. Владо Памуков е с Краси Минев. Каквото направи Краси Минев, Владо Памуков го подкрепя, защото... Са заедно. Ми да, са заедно, има закон. Не, той си работи други работи, той може да е в парламента, ти си бизнесмен. Но
Така го правят модерните държави. Нали? Но ще вземе време. Примерно, и с вас не аз сме живи, когато може би и тук ще станете. Като имаш закон за лобизма, съзнай. Аз съм с вас двамата. Вие правете трактори, правете самолети, той, но и аз ва подкрепям като лобист. И моите тези вече ги съревновавам с на други тезите. Защо ва подкрепям? Е, това е разликата. До кога ще продължи тази война по пътищата? Виж как загина Ферари Спасов. Виж, няма никакво... Няма никакъв закон. Никой не го е страх от закона. Всеки дава парите и край. Ами, системата е прогнила от... До 2005-та горе да обеше. Но след той... Като почнаха тези работи, виждаш какво става. А и плюс той... Според мен, сгрешен модел, бе, човек. Трябва съди и прокурори да взимат огромни пари, да се избират мажоритарно, ако трябва или нещо. Е, от този вид промяна трябва. Не, защото този го назначи, оре, и те стоят... Трябва да взимат, да ги намалят, примерно. Ако сега един съдия отговаря за, да кажем, 3-4 хиляди дела, да отговаря за 7-8 през годината, обаче да взима, да кажем, тройно или четворно. И по този начин ще... И смяташ, че се махне корупцията? Абе, виж ко, в цял свят има корупция. И в Америка, знаете, че съм бил там доста време. Но всичко е сведено до 3-5% бе, човек. Взятка. Както викат руснаци. Не се усеща. Тук по едно време стигнаха взятките 90/10. Ма в другата полза, не в твоя полза. Нали? Да. Защото 10% окешка. О, заповядай, скеф, аз лично ще ги нос. В обратната посока 90/10 или айди прифърля, бе, царво. Ето и е проблема. Това е голямата разлика. И ние сме страна, членка на Европейския съюз и никой не му прави впечатление, така ли? И така излиза. Виж, че те наимат тук за буфер да... Както на времето, през комунизма, служили сте в армията, знаете какво е. Ние трябва да отидем да умрем на турската граница за 2 часа, да завардим турците да ни дойдат. Да. После ще ли да дойдат батюшките и те ще свършат работата. Но ние там... Хармали, Грудо, Звездец, Елкоте, Кашишките, да. Полковете, трябваше да отидат на границата и да умрат за 2 часа. Сега каква е работа? Ние пак сме на границата, но трябва бавно да умреме, защото да спираме пък батюшките сега. Сирийци, какви ли не, ето и онои. Сега ще тръгнат палестинците за насам. И те, тук има много хора, дето не са фенове на Ердоган, но за мен то се е уникален държавник човек. Ма уникален държавник. Първо, гледай им спортистите. Виж им стадионите. Виж им отборите. Знаеш, баскетболи, волейболи. Те са горе в гейма винаги. Така. Безброй турски сериали, които се купуват и в Америка. Значи, насякъде значи, по света. Да, да, да. Нашите бабки плачат тук на тях. Въпросът е следния. Те бил диктатор, бил не знам си към. Е, дайте един такъв диктатор. Ти погледни, като идиш там, то нещо... Аз съм бил 80-те години там по състезанието. Човек една кочина беше, една мръсотия. То нямаше асфалт до границата, бе. Тръгнеш с рейса до Бурса, пепел се е бал майката. А сега? Магистрали, окей, магистрали. И гледай, с руснаците си работи, с украинците си работи човек, житото продава той на Украина. Всичко му от иранците нефт си взима, ефтини горива там. Всичко вред. Е, ама трябва да си играч, а не полски свирач. Нали? За всяко нещо, виж какво вика. И старите хора хубаво са го измисли. От всяко дърво, нали? Всяка върба свирка не става, нали? Защото, окей, мъчи се, пробва се, бум, ставаш там, кмет ли ще си, министър ли, ами после? И са
стотици гладни гърла на хиени. Идват и тъпочват. Аз искам той, аз искам он. И прословутия лав на един наш финансов министър, дет му се обадил един депутат. Къде е моя милиард и половина? Шеф на партия. Да. Знаете за кой говоря. Няма да му кажа името, да не ме разнася по съдилищата. Ама човека... Знае какво иска. Да, къде е моя милиард и половина? Еми той си го търси като наследство. И знам какъв е малоумник същия то. Ако го накарам да го напиши, може няма да го може да ги напиши цифрите. Но ги я запомнил. Моя милиард и половина. Аз си го търся. Мачът продължава 90 минути. С този пазар в Уинбет нервите свършват в 33-та. Свирено е. Затова спокойно мога да си пусна следващ матч. За първи път ранно изплащане за брой голове. При 2 гола до 33-та минута, честито. Ранно изплащане за брой голове. Над 2,5 гола. Само отговорната игра носи удоволствие. Бъдете разумни. WinBet. Here comes the singleton. It's gonna be delicious, and you know it. A silky, smooth single malt on the way to your glass. Just look at that! Oh my. The singleton? This will be good. Адреналин, красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ-курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка с АТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. Кажи за финал. Кажи. За децата, жената, Данаил как се справя? Хвърли го тук. Давам виси по панчарело, по армията. Какво става станита, която като видеше лескар на вестника с химикала? А, тя е човек на изкуството. Вече? Ходи, прави филми, клипове и такива. Тя това учише. Живее си. Да. Не, тук е, но с това се занимава. Тя учише там кинематографии, нещо такива. За сценаристи, режисьори, това завърши по Лондон. Лошо, че загуби страстта към футбола, тенита. Нормално. Пак рисува, пак такива нейните си работи. Иначе всичко е вред. Силните години бяха в Литекс, когато беше тогава вече по стадиона. Те беше. За финал нещо да ни кажеш ти? Нещо да сте здрави. Най-важното. Да сте здрави е най-важното. Нали, ако ва боли тоилно и сетете се за другаря Гълъбов. Да. Бог да го прости. И ще ми боли на друго място. И ще ви мине. Много благодарим, че не беше първи гост на нашия подкаст. На късмет, да. Надявам се пак да се видим след известно време. Години. Нямам какво да говоря, бе, човек. То тъж ще се събере. А? Тя като се оправи държавата, ти ще си принуден да говориш. Ето, ние няма да живеем с вас с орлите. Не, не иска да се видим на ложата на стадиона, новия да си щастлив. Ето име е. Това, нали? Дано да това, съм жив до тогава. А не те, дето викат 30 милиона ще му дадат, ще даде клуба. Ти се напечелил според мен. 30. Не, това не е ли абсурдно? Най-големият парадокс в ЦСКА е, че всеки иска да селектира там. Да продава, да купува играчи, да такова. Да участва. И толкова години процес минаха вече, 7-8 години, и не разбраха, че аз съм главният скаут. А ще давам да се краде. Да, да, но преди това в Литекс ти си направил, минал си през детектора всички.
за треньори, колко души минаха. Е, четвърти света всички. Не само и изгорях с мена, пари много мена пъти. Жере бе. Минаха. Да. Това е въпроса, че... Може да напишеш методическо ръководство за трансферите, така ли? Естествено, да. Що да с практични такива съвети. Естествено. От опита. Да. Сещам се за един президент, беше дошъл тогава, който се намираше наблизко. Беше на един от варненските клубове и казваше: Гриша, помогни ми. Ти казваш, чакай, бе. Аз ти дадам. Да. Абе, нали ти дадам? Еми, пак, бе, Гриша, да. Те свършиха, бе. Абе, човек, лошо, че футболните клубове в България са хранилка. За такива изпаднали агенти, за едни такива, дето той познавал на оня си, па на оня позна до веригата, докът да платиш комисионните, то да ти мини мерака е от играч. И другото нещо, което е, че покрай футболните клубове, примерно от рода на те са нарцисите, конкуренти, раздават доста сериозни пари на ваши колеги, примерно. Всеки ден бъркаме си в носа, пишем нещо. Но в крайна сметка да питат Владо Памуков, ти го каза още две и... Коя беше? И девета година. Журналистиката умря. Факт. Започна да умира, да. Реално приключи 2014. Така. Говоря за това, което беше. Това, което беше. Пред мен на Кевор Куваркян, той човека полудя с главата тогава. Спомняш ли си? И лека му пръст, Тошо. И Тошо. Памата бе. Да. И ти им викаш. За тази съжаление, вашата журналистка, която се борихте, направихте. Да, направихте. Тя умря. Да, приключвам, казах това. Да. Започна. И почнаха да ти говорят, мани, как ще си купим вестник, той 300 хиляден тираж или там 3 милиона вестник сън ли, намко е по Лондон, и това вика, забравете. Всеки сяда на телефона си и почва да пише, той е Паисий Хилендарски. Всеки вече е писател. И ние сме вече с... Разбираш, никога няма да се убият големите телевизии, това го забрави. И, примерно, е такива предавания, забавни и т.н., които до моя гледаш. Да. Иначе, той всеки пише, всеки разбира, всеки дава къл, всеки е история славяно-български. Но нормално, човек, ти когато си го държал, той иска да се изкаже, трябва да го поканят. Та има много хора, искат да ги канят, да. Никой не ги кани. И да се изкаже. Не е като приятел. Ела, бе, ела, кажи, какво да ви кажем, братче? Аз нямам нищо, какво да ви кажа. Докато има хора, дето искат да се покажат. Е, оня ден, пак гледам едно предаване. Как имало списък с хора да ни се канят по телевизиите? Значи, и там има. Всички знаем, че в големите телевизии кадруват. Простотията, разбираш. А и плюс той ти толкова години работи по телевизиите. Ти виждаш за какви смешки става дума там. Ма страшни смешки. Проблема е, че може и да се оправят работите, докато разберат, че футболните клубове не са хранителна верига за едни несретници. Било то журналисти, агенти и т.н. Те са да има пари за играчи, за децата, за детско-юнска школа, да са облечени, нахранени. Затова са футболните клубове. А не да ги да ги гризем отстрани, да се гледа матч, да ги гризем постоянно и да мъчим да ги... Не става така. И заради това и моя съвет е да обърнат внимание, да си намерят работа и т.н. И нещата се получат. Рано или късно? Е, може би късно, но... Може и да не сме живи, но можем да станем и пък правото общество, както казват сърбите. Да сме правите хора. Но тая географска ширина... Майката ни разгонва. Еми не, виж какво пишат унгарците, човек.
Бе, балканска работа. Ние не мога да организирате семейно тържество, камо ли мач? Е, сега те не знаят, че той си е имал заден ход. Нашия президент мисли 5 години напред, 5 хода напред. За да му се получат неща. Да му влияят в акъл, защото те нямат това мащабно мислене на него. Да. И другото нещо е да спрат да го обвиняват и тюно. И човека им го каза оня ден, гледах го в канал 1, след 2 години готви кадъра, ще дойде Ники, всичко ще е вред. Вече идва новата вана, той има ново мислене, вижда по друг начин нещата. Разбираш ли? Да. Стига са го плюли. Да. Добре изглежда. Добре изглежда, разбира се. То е тежък натварен ден. Не е побелял. Да идиш в 11 часа, да таковаш, после да те обслужат към 12, па да полегнеш, всичко е вред, нали? То е много тежък ден, бе, човек. И той е ката ден. Толкова тежка работа. Всеки ден. Да. Вярвал ли си, че бъдем пети в квалификационна група? Квалификационна група, пети. Отдавна спрях да се интересувам, откакто ти спря да се интересуваш от национален отбор, и аз спрях да се интересувам. 23 години. Аз последният ми матч, който съм гледал на живо, беше с Мари Стоилов, треньор, в Дъблин. Едно на едно завършихме, Стилян Петров къв гол им шибна. И до мен стоеше един страхотен актьор, ирландец. Вкарвам и ние гол, той става и си дига ръцете. И аз му викам, бе, гол за нас. Ама има гол. После у нея изравниха едно на едно. Фул догоре, много хубав стадион Дъблин имат. Ере. То насякъде имат. Да. И наш ще стане хубав. Чакаме. Само здраве да сме. Чакаме да ни поканиш. Не, ще дойда.